Новите санкции на Съединените американски щати срещу Северен поток 2 са пряка заплаха за правната сигурност на Европейския съюз, заявява Оливер Хермес, председател на Източния комитет на немската економика. Въвеждането на допълнителни наказания ще превърне трансатлантическите отношения в голяма купчина фрагменти. Тези планове са пряка заплаха за правната сигурност на Европейския съюз. В резултат, американците ще наложат санкции на десетки немски и европейски предприятия, предупреждава той. Новите санкции ще засегнат не само компаниите, които предоставят кораби за полагане на немско-руският газопровод, но и тези предприятия, чието кораби вършат друга работа. Например, работят по самия проект. Санкциите заплашват и компании, които застраховат корабите и участват в сертифицирането на Северен поток 2, за да може той да бъде пуснат в експлоатация. От телевизия Алфа напомняме, че въпреки агресивната политика на Съединените американски щати срещу европейската економика, всички работи по проекта Северен поток 2 трябва да приключат до 2021 година.